И поздрав на сите, добродојдовте во моето прво видео од Counter-Strike 1.6 на приватен сервер со мојот пријател G.VV20. Ние се тражиме сега. Јас да си земам пишто, не можам. Нема гледање? Да, нема. Не смеам да гледам кај Во мониторите. Не смееме да си гледаме во мониторите. Дали сме во иста соба? Да. Това ме налагаш кај мене малко. Добро. И ти кај мене. Ама те малко. Ти кај мене ме налагаш. Чекај да си го вземам, може ли не може? Ајде. Ама не мора само А да одеш. Можеш и Б. Не, кај мене се лагира. О, секогаш кликам escape. Ајде, Сега лагам ли кај тебе малку? Не знам. Ајде, Б. Епа ти со много пушка беше. Епа со шатган немаше пари за ништо друго. А јас својам шо ти падна. Ке мене залагира и тоа многу. Их не. Ай, така да си... Не сум беако саш, да знаеш. И шо завртена ке мој екран? Како? Дали! Колку... 8 хелф имаше. Або. Ој сега да те скинам со скаут. Ај глеј. Ајде каде си... Ајде бре. Ајде, на колку хелф? 38. И сега, добро, може.
Ами това я победи. Не може да те познаеш. Защо толкова бързо пука бомбата? Ето, не знам. Много бързо. Айде така да си... Ева, ВП! Леле! Имаше пари. Симпатик съм побил. Айде... Глей, всекога ще го кликам грешката. Наместо 0 escape кликам. Леле! Какво е никога ще ходя субутки терористи, то там къде можем да гледам. Скалпито тъпа, а ти слабо по и не ме скина. Да се засрамиш. И по така ли шо? Сега пава пазамо. Леле, какво знаеш дека пава пък вземеш? Не знам. Какво? Раката се свиде. Защо не трябва да му тепаш един хит раката, ако ме погодеш? Това не знам. Не користам нищо. Добре, вече няма какво. Има. Кил. Добре, ако има. Какво? Колко е? 9-10! Я 13 кила. Сега нямам пари да си вземам нищо. Сега си вземам един дезерт. Ела, 5-7 си взема. Един дезерт игъл. Имаш Вземам ядно. пари. Имаш ядно. А? Имаш ядно. Не. Сега си вземам. Айде сега. Открай! Ева! Беше от брег. Добре, не се вратиш. Оп. Не. Ева! С дезерт игъл му тъпа. Беше да го правя. Ама това сигурно няма слабо пълата скин. Пешо. И сега па-бум. Яу, 49 чов. Погоди ли те? 49 чов. Тръгнал си. Аз съм на 19. Едва! Ева! От позади! Оф. Айде му биш, вече не купувам малко. Като му биш, вече не купувам малко. Леле, какво? Уби ми, вече не купувам малко. Ама какво? Какво ме погоди? Ами да ми
Ураката ли ме погоди? Не, глава. И какво я не беше ни... Я тебе не те ми гледаше. Па не ми гледаш, не мога. Не, грешка. Погоди ли те? Не. Вече не сме малко да купам. Хайде. Ти слушаш? Слушаш? Добро. Я не по-малко. Защо имката има? Се извинувам за това сечене, моят другър ми се яви и морав да прещам. Къпщо вика Кристиан. И сега пак играеме. И да. Yes. Какво имаше? Нищо. Слушал пушка оди? Емка. Ясно. Факинг пушка. И па му тъпа. Сега. Ама знаеш ли защо му тъпа? Отозгоре ме пукаш и хедшот ми направи. И сега нямам куршум. Пари нямам. Я имам 3 лева. Equipment, Kevlar helmet. Велики демедж. Я на тебе? Какво? 3 пъти те погоди! Защо? Судигъл! 26 хелф имаше и плюс армор. Фа. Чекай. Айде кай си. И шак излезеш и бум, хедшот и готово. Отакъв ме извади! Не, какво не ме погоди? Какво ти я беше скринте на въдите? Не, сега взимам най-глупата пушка. Леко! Купи за пиштол. Вместо за пушката и сега бум! Айде, аз съм готов. Леле, ама му тъпа. Добре, доста се смея. Добре. Айде, кай си. Дека си, бе! Не! Какво хедшот ми правиш? А после и рефално пукаш. Пауза сгоре. Ама не! Ти пукаш рефално! С рефално не можеш никога да направиш хедшот. И то е много тежко, трябва да знаеш колко стрейкер да имаш. Кай си... Не знам, как ми рипнеш от това. Hello! It's me! Погоди ли те? Шо? Не! Какво погодите? Точно! 11 и умре от твоя. Добре. Ама какво я те погоди? Абе, нищо не знам, маме, нищо не знам. 36 и после това те погоди. Дек се е добро. Тука. Да, глей! С АВП, не ли се да говорим, няма АВП? Епа, добра е, само ладно. Мислям да къде не видиш. И сега... Сега шлапал и мъртво. Има шлапа. Абе, да ти се стевинам! И сега да фърлиш АВП-то на земята. Ама смееш скаут да взимаш таки работа.
Леле со скалпнуте па! Иначе сум многу добар у CSGO со снайпери, ама у Counter Strike 1.6 многу сум лош. Со снайпери. Добре, не сум баш лош. Многу сум лош. Бум! Хедшот. Што да ти кажам, многу лош. Добре, патуйте па. Ай, сега ой. Сега няма шанса да преживееш. Също сакаш биде няма да преживееш. Освен слава па. Сега... Не знаеш колко сумдяк с това чудо. Equipment, tablet, helmet. Айде. Ние че ме ослепи, ама какво? Ама какво му тепа? Не знам. Ева, сега имам само 100 куршуми. Колко имаш? 100. Добре. Сега отмък умра. Две. И то е то за това видео и се гледам в следното.